Тук има котенце. По принцип има котен, но не иска да излезе. Ще ви видите в един канал. Казва се Алма Алтер. Ще видите, че ще има коте. Има коте в колата на приятелите ми. Вижте колата. Вижте млякото за котето. Колко човека са успяли да видят едно коте в истинско. Едно бебе котенце. И сега може би ще потърсим мама коте. Чувате ли как мялка? Това е смешно. Няма да го ловя. Разбира се, той е бебе коте. Този ще го сложим в YouTube. Все още не сме го направили. Просто искам да видите. Един ден бяхме за да ходим в колата ни. Ама после мама ни каза: елате, има едно коте. И го видяхме. Ама само аз го видях, защото бях малката. И го намерихме пред нашия блок, в нашата площадка. Направо ми се бум! Имам часовник. Мога да си звъня сама, мама. Виждате ли котето? Я да го видим. Излиза. Котенце. Мамо! Правя видео. Котенце. Извинявай. А поне